Здравейте, аз съм Мариана Векилска. Вие сте с България в 60 минути, както всеки ден по това време. Ето какво ще видите в предаването днес. Срещу мръсния въздух във Велико Търново започна подмяна на печките на твърдо гориво с нови отоплителни уреди. При какви обстоятелства личните лекари ще издават електронно направление за PCR-тест? Командированите медици в COVID-отделението на Бургаската болница удължават работата си на първа линия. Защо са решили така? Ще разберем след минути на живо. Да видим картата на България. Да видим точките, до които стигаме днес. Велико Търново, Варна, Русе, Благоевград, Бургас, Враца, Карлово, Пловдив. Не са чак толкова много, колкото обикновено, но пък са много качествени. А и на някои населени места ще повторим дори. Ще видите до края на предаването. И да видим репортерите. Днес Мирела Дончева предава на живо от Велико Търново. Нивелина Няголова се включва на живо от Варна. Роман Сушков от Русе. Здравейте, колеги! Радвам се да ви видя, както всеки ден. Здравей, Мариана! Имаме и още преки включвания. Ирина Николова от Благоевград, Зорница Илиева от Търново. Но имайте търпение. Всичко по реда си. В борбата с мръсния въздух във Велико Търново започна подмяна на печките на твърдо гориво с нови отоплителни уреди. В пилотната фаза на проекта българските общини работят заедно за по-чист въздух, така се казва проектът. Близо 60 семейства в Търново от тази зима ще се топлят по този нов и екосъобразен начин. Мирела Дончева е при едно от семействата, които първи получиха нови отоплителни уреди. Мирела, здравей! Пак! Здравей, Мариана, отново. Точно така, община Велико Търново е една от 6-те български общини, които участват в този проект. До средата на месец декември близо 60 семейства ще подменят печките си на твърдо гориво с ето такива модерни отоплителни уреди на пилети, на газ. Ние в момента се намираме в дома на Райна Недялкова, която е една от първите жители на Велико Търново, които подмениха печката си на твърдо гориво с ето този модерен отоплителен уред, който ви показах. Доста е горещо при вас, Мирела. Много е топло, Мариана. Намалете малко. Много е топло. 28 градуса, това е голяма глезотия. Да, искам да ви кажа, че нашия екип много добре се стопли тук в дома на нашата домакиня Райна. Здравейте, да ви попитам вие как решихте да подмените печката си на твърдо гориво и да я замените с тази модерна печка? Здравейте на вас и на зрителите. Разбира се, и на Мариана. Реших да подменя печката, тъй като научих за проекта от местната преса и подадох документи в община Велико Търново. Това беше през февруари месец. Започна едно чакане, дали ще бъда одобрена или не. За мое щастие бях одобрена и след близо, може би 11-месечно чакане, миналата седмица, печката беше при мен. Всъщност, вашите мотиви в предварителния разговор са, освен на това, че ще се топлите по-добре, а и това, че този отоплителен уред ви дава възможност да се включите в опазването на околната среда. Да, това е моя съвсем малък принос към опазването на околната среда. Това го реших, тъй като от една страна на мен вече ми е трудно да нося по стъпалата на моята къща дървата и въглищата. От друга страна, защото аз обичам моя град, обичам природата и смятам, че дечицата, които идват след нас, бъдещото поколение, също имат право на чист въздух. А по-ефективно ли е вече една седмица след като се топлите с тази нова печка? Печката, много съм доволна от нея. Струва ми се малко, че ще бъде трудно от финансова гледна точка, тъй като аз обичам да ми е топло и ще трябва малко повече, както се шегувам, да я храня с пилети.
но по-ми е лесно от физическа гледна точка. Вече споменах, че по-лесно се изкачат тези плети от долния етаж до горния. Колко квадрата топлите с тази печка? Наистина е много топло във вашия дом аз сега. Аз отоплявам тази стая, коридора и още една малка стая в момента. Не съм го изчислявала като квадрати, може би около 30 квадрата. И наистина е много приятно и уютно тук. Тук Мариана при нас е и заместник кмета на община Велико Търново, професор Георги Камарашев, приятел вече на нашето предаване, който сега ще ни разкаже и малко повече за този проект. Какви са очакваните резултати от вас? Вие казахте, че 6 общини участваме в проекта. На първият етап сме подменили 60 отоплителни тела. Очакваме към втория етап те да станат до 550. Като казвам на гражданите, които са подали документи за първи етап, автоматично те отиват в класирането за втория етап. Общото очакване за 6 общини да намалее на годишна база около 160 тона, да намалее емисията на фини прахови частици, което е на голям принос за чистия въздух. Какво случат вашите проучвания? Оказва ли се наистина, че печките на твърдо горило са един от основните източници на замърсяване на въздуха? Да, така е. Сами виждате по емисиите на телевизията, че когато дойде отоплителния период, концентрацията на фини прахови частици рязко нараства. И нашата община има амбицията, освен по този проект да подменим 550 отоплителни тела, те и по други проекти да нарастат до около 2500, което значи, че ние ще можем да подменим основното количество отоплителни уреди в кварталите, където те масово се използват. Да, и наистина всички се надяваме да живеем в една по-уютна и по-чиста околна среда. Това е от тук Мариана. Благодаря ти, Мирела. Надявам се наистина повече хора в България да минат на алтернативни варианти на отопление, защото първо се унищожават индустриални, огромни количества дървен материал, дървета съответно, които са белия дроб на нашата планета и на нашето населено място съответно. Второ е много мръсно наистина да пренасяш непрекъснато, да излизаш, да влизаш и да пренасяш дърва или въглища. Трето, може би постоянството на температурата също в специално в конкретния случай е предимство. Сега към Варна. Доброволци на Българския червен кръст там се грижат за възрастни хора и хора с увреждания по домовете им. Програмата предвижда нуждаещите се да могат да получат безплатно почасова грижа, която включва посещение на медицинска сестра, социален работник, психолог или рехабилитатор, ако съответно има нужда от това. Как се осъществява тази помощ? Нивелина Няглова се включва на живо от централата на БЧК във Варна. Здравей отново, Нивелина! Здравей, Мариана! Независимо дали има пандемия, независимо дали има извънредна ситуация, възрастните хора и хората в неравностойно положение се нуждаят от социална грижа и за това се грижат доброволците от Българския червен кръст. Ние се намираме в едно от помещенията, където се подготвят пакетите, които ще бъдат доставени до бенефициентите. Като разбира се, много са програмите, по които работят доброволците. Ето, например, тези пакети са за предстоящите коледни празници. Има такива програми, които са целогодишни, има такива, които са свързани с други срокове, но всичко сега ще ни разкаже Илко Раев, който е председател на областния съвет на БЧК във Варна. Кажете ни, тук до вас имат други пакети. Те за какво ще бъдат и по коя програма са? Значи Българският червен кръст работи по различни програми, както казахте. Това е една от програмата. Това е по постановление 108 на Министерския съвет. Това са хранителни продукти, а тук са санитарни пакети от Швейцария, от нашата асоциация, която ги изпраща да ги раздадем на хората. Сега, това трябва да започне тази грижа за възрастните хора, по часова грижа за тях. Кога реално може да започне тя? И по принцип от 1 декември трябва да стартира, нали така? Питате ме за нещо много сложно, което Българският червен кръст във Варна не е правил до сега. Ние сме обгрижвали максимум 108 човека целогодишно по домовете. Сега изведнъж, не от тая дата, от 14 декември, трябва да започнем да обгрижваме 495 човека. Трябва да назначим 20 души домашни помощници,
20 души медицински сестри, психиатри, хора за раздвижване, рехабилитатори и така нататък. И цялата тая армия трябва с тези 495 души да работи една година. Какво ще изпълнявате? Да ви кажа и това. Значи, първото нещо е, те ще бъдат посещавани всяка седмица, да им се почиства дома, в който живеят. След това ще бъдат изпращани медицинските сестри, които ще мерят кръвно налягане и други медицински манипулации, които са описани в проекта. Това ще извършват те. Рехабилитаторът, естествено, където има по-тежки случаи, т.е. за раздвижване ще помага. Ще им се пазарува ли лекарства, ще им се купуват ли? Значи ще им се пазарува, разбира се, с техни средства. Ще им се помага да излязат на разходка, близка разходка около дома, за да не се застояват в къщи от нашия човек, който ще бъде. Тоест, ще бъдат обгрижвани така. Такъв проект до сега не сме имали. Той е на швейцарска основа. Аз съм убедена, че вие ще се справите, защото има професионалисти сред вас и винаги сте успявали да се справите. И доброволци. Сега, нека да покажем и тези пакети тук за кого са предназначени. Тези пакети са предназначени за 50 души бездомници във Варна. Те ще получат чисто нови дрехи и ще получат хранителни продукти по 20 консерви на човек. Тези детски раници? Тези детски раници, това е от българския младежки Червен кръст, който ежегодно се грижи за малките деца. И по принцип в края на годината ние посещаваме две варненски болници. Там остават деца, които не могат да се приберат в къщи. И съответно нашите доброволци отиват. Ние имаме активни 120 души доброволци в момента във Варна, които отиват и им дават играчки за храна. Нищо не могат да им дадат, но им дават играчки, пеят с тях, радват се. Някои от нашите момчета и плачат даже, защото им става тъжно, като гледат картината. Нормално. Доброволците са всъщност човешки същества. Нека да кажем и за Заедно за Коледа, тази инициатива, която всъщност реално сега за коледните празници ще зарадва колко семейства? Ще зарадва 300 семейства. Това е една инициатива от 15 години с Варненската община. И аз пак повтарям, нашите социални партньори, това са общината и социални грижи. До сега сме ги радвали винаги плюс хранителните пакети и един хубав коледен концерт в топла зала. Но предвид на тая думичка COVID, която съществува в света, ние няма да направим концерт, само ще се погрижим по места да ги занесем тези пакети. Всъщност тук в тези пакети има за едно семейство хранителни продукти осигурени, пакетирани храни, които трайността им е по-дълга. Добре, да кажете сега в условията на пандемия, как успявате да се справите, защото имате ли достатъчно доброволци, които да се грижат за изпълнението на тези проекти? Не сме от щастливците в кавички. Днеска се завърнаха първите. Вчера се завърнаха първите. 6 души коронавирус в нашия състав имаше тук. Защото ние работим по Европейската хранителна програма с продукти, с която сме раздали на 10500 души 1200 тона хранителни продукти. Това се раздават различни точки на града и нашите доброволци, и нашите хора от секретарията контактуват на място, на живо с тези хора. И заради това допуснахме такъв голям брой раз. Не тук в централата, а на тези места, където са били. Така че се надявам, че вече са здрави. Днеска гледам усмихнати от болните. Така, състава вече е пълен. Готови сте за действия? Да. Ние, както казах, 120 души доброволци разполагаме, които веднага да плъзнат с тези турби. Хранителната програма е към 38 кг на човек се пада. А Заедно за Коледа, кога ще тръгнат пакетите към семействата? По принцип, това го правим в началото на декември.
някъде около студентския празник или след него. Тоест да има време така да се приготвят хората, да имат нещо вкъщи, да сложат на празничната трапеза, защото не всички имат празнична трапеза. Не всички. Така е, много ви благодаря. Трудни са времената наистина, но вие продължавате да работите и продължавате да се справите, да изпълнявате програмите, а и още програми стартирате и тях ще ги изпълните. За цялата, точно така, за цялата година има програми, по които БЧК и доброволците тук във Варна ще работят, като разбира се, сега основно се набират бенефициенти и се обучават доброволците по тази програма, в която ще се обгрижат почасово възрастни хора по домовете. Следващата програма, по която ще работят доброволците, заедно за Коледа, там ще бъдат раздадени семейни пакети на повече от 300 семейства във Варна. Ключова, решаваща помощ, дори за кратък период от време, пак е нещо, което ще подкрепи много семейства. Благодаря ти, Нивелина. Ето какво още ще видите в предаването след малко. Как две семейства с малки деца се справят с изолацията? Карловски майстори ще ни покажат каква е тайната на древния български обичай пластене с вълна. Кои са най-новите попълнения в природонаучния музей в Пловдив? И така, сега продължаваме с това каква е картината на битката с COVID. Започнаха ли личните лекари да издават електронни направления за PCR-тестове и при какви условия става това? Ефективно ли ще работи това облекчение за пациентите? Безплатно ли ще или ще се доплаща? Ще проверим в Русе. Роман Сушков е в една от големите практики, която имат колко 5600 пациенти. Как се обслужват всички тези пациенти, как се обгрижват. Включваме го на живо, Роман. Сега здравей! Здравейте! Нашето непретенциозно проучване днес по въпроса показа, че старта на електронните направления за PCR-тестове има много елементи на фалстарт, за съжаление, поне в Русенско казвам. Преди малко говорих с доктор Розина Мирчева, която е управител и собственик на една от двете лаборатории, които ще извършват PCR-тестове. Тя маркира много проблеми. На първо място, в новите форми, електронните форми, не са предвидени някои изключително важни атрибути, като например номера на направлението, които трябва да се вписват в отчетите за Националната здравноосигурителна каса. Доктор Мирчева каза, че има реална опасност извършените тестове, които знаете са по 60 лева, да не бъдат заплатени на лабораториите. Тя се надява, че този проблем ще бъде решен. Освен това каза, че в тези 60 лева държавата не е предвидила печалба за лабораториите. И друго, много важно, втори ден в тази лаборатория не е поступило нито едно електронно направление за PCR-тест. Втори ден казвам. Според доктор Мирчева и специалистите на лабораторията, проблема е извън тях. Те са готови да работят. Тестовете, много важно ще бъде, са безплатни. Наистина, нищо няма да се доплаща от пациентите, с изключение на пробовземането. То не е предвидено в теста, така че пациентите ще плащат 5-6 лева за пробовземането. Как се стоят обаче нещата сега в тази голяма практика в Русенско? Ще говорим с доктор Айдън Джиниев. Доктор Джиниев, чухте и знаете, разбира се, тези проблеми. Как са нещата при вас? Ние получихме вчера актуализация. Получихме вчера актуализация на нашите софтуери за възможността да генерираме и да изпратим в Националната здравна информационна система електронно направление. Успешно изпратихме такова. Какво виждаме в момента? Това е бланка за назначено безплатно направление за изследване за PCR за COVID-19. А това, което виждаме на екрана? Разработчиците на програмата на медицинския ми софтуер продължават да се опитват да настроят програмата да може да изпраща такива направления в електронен вариант и на наетите от мен, и на имена, издадени на от името на наети от мен доктори в моята практика, понеже имам наети още двама лекари, защото практиката е голяма.
Доктор Джиниев, извинявайте. Казахте ми преди да започне нашето пряко включване една неофициална информация от вашите софтуеристи. Да. Нека да я кажем за нашите зрители, защото е любопитно. Ами от изпратени от общо практикуващи лекари около 1800 направления, от лаборатории са били усвоени около 4. Това е неофициална информация. Неофициална за цялата страна, само 4 електронни направления. Проблемът? Проблемът е може би в сработването на софтуерите и някъде нещо се къса по веригата. Не мога да определя. При нас проблема, който възникна, е с електронните подписи на наетите лекари. Иначе за моя електронен подпис проблем няма. Той сработва и успявам да изпращам в Националната здравна система, но на наетите лекари не сработват все още и продължаваме работа. Има ли интерес във вашите, от вашите пациенти за тези безплатни изследвания? Има ли наплив за изследвания? Има. Преди малко се обадиха и съответно дойдоха на преглед още 2 здравно осигурени лица, на които сме издали такива направления. Още няколко проявиха интерес и записаха часове за утре и за в други ден. Докторе, вашия коментар. Едно от така от проблемно изглеждащите неща е, че пациента ще трябва да влезе в ролята на лекаря и да прецени кои 2 симптома поне има от 11-те симптома, за които може да бъде издадено електронно направление. Да, обикновено по телефона провеждаме предварителен разговор, но в повечето случаи се налага и преглед. Естествено, ако има симптоми на инфекциозно заболяване, ние сме обособили отделна стая, в която правим прегледа. Това е ваша организация. Да, ползвайки лични предпазни средства, за да се предпазим и да бъде безопасно и за другите пациенти. Разбирате подтекста на въпроса ми. Сега има хипохондрици, има шегаджи, някой като кихне решава, че умира. Как ще се справите с тази провокация? Ами, трудно е. Това, което помага е, че си познаваме пациентите в повечето случаи. И аз лично, когато не съм много наясно, оговарям и преглед, за да бъда сигурен в това. Хората трябва да знаят, че има процес. След като се получи такова електронно направление, колко стъпки следват за човека, за пациента? Значи, би трябвало, след като се генерира и то бъде изпратено в Националната информационна система, то да бъде веднага там и той да може да го ползва веднага, след като е излязъл тук. Това е до 30 дни ще важи това направление? Би трябвало, както важат и останалите, да. Две ли са местата в Русе и Русенско, където могат да се направят тестове? Доколкото знам, при нас има 2 лаборатории, които го правят. Сега, ако се окаже теста отрицателен, ще има ли право на втори тест, след седмица, след 2? Или не се знае това? Значи, ако прояви симптоми, ако прояви симптоми човека, тогава може би да, пак по преценка. Но ако той е в болница, ако той е с регистриран вече COVID, нали, потвърден, тогава не. Имате ли организация да се справите с този наплив? Имате 5600 пациенти. Аз си представям, ако днес 100 човека решат да ви звънат по телефона, че имат симптоми. Значи трудно не е. И в момента не е трудно. Наплива не е спирал от около месец. Но аз не работя сам. Имам нает персонал. И се опитваме да успяваме. Докторе, накрая един съвет към всички ваши пациенти. Нека да кажем, лимити няма. Лимити няма за направленията, значи за практика 5600 ваши пациенти могат да получат електронно направление. Така ли? Теоретически. Теоретически е така. Остава въпроса с практическата част. Да се напише, да се отиде пред лабораторията, там да се изчака, защото представете си тези хора, примерно минават от тук, както и да е. Ама стигат до лабораторията и каква опашка ще има, защото аз съм само един лекар, общо практикуваш, а има още 90 колеги тук. Да, още 90 колеги. Да. Съвет към вашите пациенти, към всички пациенти, как да реагират, защото видяхме в началото има голямо объркване и проблеми заложени. Първо, нека да бъдат изключително сериозни и да търсят нашето мнение със сериозно отношение към болестта и към нас. Значи всеки, който има съмнение за това заболяване, нека да ни се обади, нека да го коментираме, ако трябва и да го прегледаме и след това да вземаме решения. Нека също така да няма злоупотреби за хора, примерно, които просто искат да знаят какво им има или искат да пътуват в чужбина. Нали, нека тези моменти да ги няма. Наистина заболяването е много тежко, преболедуването е тежко, много са осложненията, починалите са много и нека всички да имат сериозно отношение към заболяването въобще
и така да бъдат отговорни. И да си спазват всички мерки, които са утвърдени. Благодаря ви, доктор Дънджиниев, който има две практики в Глоджево и в град Русе. Да се вслушаме не само неговите пациенти, а всички пациенти, да помагаме на личните си лекари. Все още не е решен проблема. Електронните направления за PCR-тестовете не стигат до лабораториите. Надяваме се тия часове и дни, в момента даже работят хората, този проблем да бъде изчистен. Благодаря ти, Роман, за подробната информация. Сега отиваме към Бургас. Преди месец екип от медицински сестри и санитари от Бургаската болница бяха командировани оточното в COVID-отделението. Останаха там месец и сега, без колебание, остават в COVID-отделението, за да се грижат за пациентите. С тях ни среща сега Давид Сукнаров. Здравейте, намираме се на 10-ият етаж на болницата в Бургас пред бившето отделение за долекуване, което от началото на ноември приема пациенти с COVID-19, а за тях се грижи командирован екип от точното отделение, който трябваше да работи един месец. Този месец изтече, но на болницата не се налага да търси допълнителен персонал. Защо? Ще попитам сега сестра Милена Цвяткова. Здравейте, вие сте част от екипа, който ще остане да работи тук, въпреки че едномесечната командировка приключи. Защо? Здравейте на всички. Казвам се Милена Цвяткова и 23 години работя в очно отделение. Бях командирована един месец, но реших да остана още, защото първо станах съпричастна с болката на хората. Аз наистина се поставям на тяхно място и гледам хората с COVID, колко емоционални са, колко се страхуват, когато постъпват в отделението. Даже освен времето, когато правя назначенията, гледам да прекарвам повече време в стаите, защото хората имат понякога нужда от кураж, от обгрижване. Отново останах за още време, защото все още има липса на кадри. За съжаление, нормално е, разбирам ги. Голяма част от колежките се страхува да работят в такова отделение. Много от колегите се заразиха санитари, но Господа ни пази. Това е моята причина, поради която останах. Колко време мислите да останете тук? Поне за сега, за договора, който съм подписала до 15 декември, малко ме затруднява още времето, за да остана, тъй като съм с малко дете и няма кой да я гледа. Не се възползвах от тази услуга, която е предостави кмета, благодаря му за което, но малката ми девойка е много емоционална и мисля, че ще е много стресово. Нямаше да има възможност, ако плаче, как да я прибирам. Благодаря ви. Ще попитам сега и доктор, само да се представи. Ивайло Цанев. Казвам се доктор Ивайло Цанев. В момента изпълнявам длъжността завеждащ отделение за COVID, тъй като колегата е болнични завеждащия. Също аз работя в това отделение, не съм командирован. И от един месец приемаме и ликуваме болни с COVID. Във време, когато се получава известно напрежение между обществото и лекарите, вие получавате доста емоционално благодарствено писмо от ваш пациент, който сте излекували, който е бил тук с COVID-19. Това по някакъв начин мотивира ли ви да продължавате? Разбира се, че мотивира. Аз работя за хората и съм много доволен от това, че има благодарност. И за мен това е най-голямата награда. Благодарността в очите на хората, когато влизам в стаите, ги виждам всички как изпитват надежда към мен, да им помогна. И за мен това е най-голямото удовлетворение. Какво почувствахте, когато получихте това писмо и спомняте ли си какво гласеше то? Разбира се, че се спомням. Почувствах голямо удовлетворение и радост. Бях много развълнуван и щастлив, и доволен, че труда ми се оценя. Вие кога ще до кога ще останете? Аз съм постоянно тук. Аз не съм командирован, аз съм постоянно.
Аз съм работя в това отделение за долекуване и ще работя до края. След като свърши пандемията, продължаваме се в отделението. Благодаря ви. Разбрахте, че въпреки възможността на медиците да напуснат тази опасна среда, те продължават да лекуват, защото приемат работата си като свой личен дълг. Да са живи и здрави! Няколко дни след затварянето на училищата и детските градини да видим как се справят семействата с две и повече малки деца у дома. Какво се случва с всички работещи родители, които нямат право на отпуск, а децата им съответно не могат да останат сами вкъщи. На гости на семейство Ангелови и семейство Борисови отиваме сега. Свързахме ли го? Да. И как се казва момченцето, Никол? Момченцето как се казва? Румен. Румен. Така започва първия ден на електронното обучение в дома на семейство Ангелови. Станислава и Десислав имат две деца на 3 и 7 години. Затварянето на училищата и детските градини се оказа истински проблем за тях. И двамата родители са работещи и без възможност за дистанционна работа. Как ще се справят до януари с гледането на децата, когато първокласничката има нужда от помощ за електронното обучение, а по-малкото дете изисква постоянни грижи? Специално за нас, родителите, работещите, е доста трудно, тъй като моята работа е на смени и преди смяна и след смяна имам нужда от малко почивка, от малко сън. Онлайн обучението, това няма как да се получи. Не може да излизаме отпуска, когато искаме все пак. Местата може и да изтинат, ако излизаме така отпуска постоянно. А на малкия Илиянчо е забранено да влиза в стаята на сестра си по време на обучението. Иска си той внимание, постоянно търси как си той е свикнал, като са си вкъщи да си играе, да са постоянно заедно. При нея постоянно трябва да има някой, който да следи, да снимаме домашни, да се праща на госпожата. Сега извънредно се случихме и двамата да сме вкъщи, но ще по един човек. Дядовци, някой помощ или няма? Работещи са бабите, дядовците. Да, и няма как. За кратко време е трябвало да подсигурят и техника за обучението в електронна среда. Самата инвестиция за онлайн обучението. Защото не е за подценяване. Не всеки може да си позволи 1200-1300 лева. Въпреки новите социални мерки, които правителството въведе, Станислава и Десислав не вярват, че могат да бъдат одобрени. До сега семейството не е получавало нито детски надбавки, нито еднократна помощ за първокласник, тъй като не отговарят на критериите за доходи. Надвишават сумата с около 10 лева. И както всеки първокласник, който с трепет очаква първия учебен ден, така Никол вече иска отново да се върне в училище. Български вехме буквата. И четохте ли? Да. А в дома на семейство Борисови, близнаците Венелин и Даниел бяха в час по математика. Урокът ни днес по математика е събиране и изваждане на числата до 9. На този етап майката Борислава се справя сама, тъй като бащата работи като международен шофьор. Но сега, когато учебните занятия са от вкъщи, е принудена да ползва неплатен отпуск, за да бъде с тях. За моите деца съм си взела един месец неплатен отпуск. След 1 януари, там първия работен ден, най-вероятно ще се намешат и баби. Борислава се надява да бъде одобрена и за новите помощи, които предлага държавата във връзка с разпространението на коронавируса. Която е за неплатен отпуск, взет от родител за онлайн обучението. Най-вероятно ще му одобрят, нали? До сега взимам детски за близнаци, кандидатствах за първокласници. Борислава никога не е подозирала, че един ден ще влезе в ролята на учител. Първи клас, онлайн обучение и най-вече аз, нали, да съм госпожата, която ги следи. Професията учител си е професия учител, има си подход. Както майката на близнаците, така и много други родители си спомнят за препоръките към децата да не играят дълго време на компютъра или таблета, но сега всичко е различно. Беше вредно гледането на телевизия, вредно да се стои на таблет, на лаптоп. Но, както виждате сега, при извънредното положение не е забранено, не е вредно. Основните притеснения на родителите са всичко това да не продължи и през януари. Всички обаче остават с надеждата тази учебна година да не се окаже нулева.
Надяваме се това да не се случи. Наистина пак си е вредно да се стои дълго време пред компютъра и пред телевизора, но се налага, няма друг избор. И да ви кажа честно, като гледах тази история, се сещам за два позитива поне на това цялото онлайн обучение. Първо, прекарваме много повече време заедно с децата си, правим нещо заедно, макар и учене, а не толкова забавление, макар че нещата могат да се комбинират учене с забавление. И второ, наистина, така някак си опресняваме материала, който сме забравили, особено ако сме го зубрили по време на нашите училищни години. Тогава вече със сигурност е загубен. Така че връщаме се в детството и си връщаме учебния материал, който сме забравили. И сега към Благоевград, където от паркинги и гаражи предвиждат нови правила за паркиране в синя зона. Платеното паркиране поскъпва и се въвежда нов регламент за издаване на безплатни пропуски. Защо се правят тези промени и как ще се отразят те на хората? Включваме на живо от Благоевград Ирина Николова. Ирина, здравей! Здравейте, аз се намирам точно в центъра на Благоевград. Само на няколко метра от тук е общината, а това са едни от най-старите блокове в града. Тук всички места, които са определени за паркиране, попадат в обхвата на синята зона. Блокове, който е до нас, обаче почти няма гаражи към него, така че хората по една или друга причина, ако имат автомобили, са принудени да искат от общината пропуски за безплатно паркиране в обхвата на синята зона. Според новите разпоредби, ако разбира се, те бъдат гласувани и одобрени, ще се налага обаче да заплащат дори за изваждането на един пропуск за първия автомобил, който има, да речем, семейството. До момента се заплащаше само за второто. Какво налага всички тези промени и увеличаване на част от услугите, които се предлагат относно паркирането в синята зона, в това време, в което хората, голяма част от хората изпитват финансови затруднения, ще научим от заместник кмета на община Благоевград, господин Любен Милев. Здравейте. Здравейте! Какво се предвижда и колко да бъде цената за издаване на един талон за паркиране в обхвата на синя зона? Предвиждаме няколко промени и те са все в интерес и на гражданите и това улиците да бъдат чисти. Сами видяхте около вас колко автомобили има спряни от движение и те се нуждаят от пропуски, в кавички. Въпреки, че не се движат, пропуските, първи пропуск, тъй наречен преференциален, почти ще бъде на минимална стойност. Стойността ще бъде калкулирана от, само от себестойността на пропуска, тъй като ще има и защити към него. До момента той беше безплатен, плащаше се само вторият пропуск. Каква ще стане цената или ще има увеличение за втори пропуск, ако семейството има повече от един автомобил? Да, ще имат право на втори пропуск, който, за който едногодишна такса ще бъде 120 лева. По отношение на хората с увреждания и на паркоместата, които са определени за тях, каква промяна се предвижда? Промяна няма, ограничава се времето на инвалида. Ще има право на едно място да престоява, освен пред къщата му, където живее, да престоява до 3 часа. До момента колко време са престоявали? Неограничено. По принцип оставяха ги по цял ден на определените места и пречека на другите да паркират. Някакви нарушения и сигнали за нарушения има ли достигнали до вас, което да ви провокира да предприемете всички тези промени, които се предвиждат? Да, десетки са нарушенията, но го правим все в интерес да можем да изчистим казуси. Аз ще ви дам един пример. На един адрес в Централна градска част се регистрираха по няколко човека, без да притежават собствено жилище и кандидатстваха за пропуски. Практиката е била преди не знам каква, но включително и на студенти, които са живели на съвсем друг адрес, са притежавали пропуски за паркиране в синя зона. Има ли санкционирани до момента? Да, има десетки санкционирани. А предвижда ли се разширяване обхвата на синята зона, защото знам, че голяма част от улиците, които са и в широк център, също попадат в синята зона. Предвижда ли се увеличаване обаче, така че да има повече паркоместа? Синята зона обхвата не се разширява. Включително и някои възлови места, възлови улици, ще ги извадим от синя зона. Ще обособим от тъй наречена втора зона, евентуално за паркиране на общината. Има идеи и е възложила изработването на ПУП-ове за изграждане на паркинги. Два паркинга в Централна градска част. Има обаче един интересен казус, това, което е записано в разпоредбите. Казахте, че и до момента всъщност то е фигурирало. Относно това, че общински съветници могат да паркират безплатно на места, попадащи в обхвата на синята зона, докато са на комисии. Така ли е? Да, така е. Това не сме го пипали. Това го има в старата наредба, съществува. Но обаче ги контролират тях, дали наистина са на комисия или са отишли, да речем, да си вършат работа някъде другаде в центъра. Реално никой не ги контролира. А тук предвиждате ли някаква промяна в тази точка?
Не, не сме предвидили в проекта промяна в тази точка. Ще има ли увеличение на цената, която е в момента за един час? Тя е 1 лев. Категорично не. Категорично не. Тази услуга се ползва от хора и от съседните населени места и хора от Благоевград. Съвсем нормално да си остане 1 лев за човек, който е слезнал от микрорайоните или дошъл от някоя село, си свърши услуга в рамките на 1-2 часа. Предвижда се увеличение и какво ще бъде то на скобите, които се поставят при неправилно паркиране и незаплатена такса, разбира се, за синя зона. В момента таксата е 10 лева. На колко мислите да бъде увеличена? Нормално е таксата да бъде увеличена. Ще видим колко ще я приемат общинските съветници, защото от 12 години промени в тези такси няма. Заплатите на нашите работници в синя зона също нарастват. Основната работна заплата, минималната работна заплата към момента от 12 години сам е променена няколко пъти. По отношение на репатрииращия автомобил, там предвижда ли се увеличение на цената на така наречения паяк, когато дойде и вдигне автомобил? Каква ще е таксата, която ако бъде гласувана, ще трябва да заплащат хората? Да, на тази такса за блокиране, право пропорционално ще нарасне и таксата за вдигане с така наречения паяк. Някои общини тук в областта временно отмениха синята зона до края на годината. Общината има ли такава идея и това въобще налага ли се според вас? Общинска администрация няма такава идея. Не може при пандемия, когато ние ограничаваме движението, да освободиме да паркират хората навсякъде. Напротив, би трябвало да се ограничи. Благодаря ви много за това участие. Както разбрахте от господин Милев, хубавата новина е, че предстои и вече текат процедурите по така съгласуването и издаването на разрешителни и ПУП-ове относно изграждането на няколко паркинга тук в центъра на града, което значително ще облегчи трафика. Знаете, общината преди време започна и кампания за премахването и отстраняването на стари автомобили, които са извън движение и не се ползват от техните собственици. Надяваме се, че това също ще помогне, за да бъде облегчен трафика. Да, и адмирации на община Благоевград за тази инициатива да премахне така наречените автомобили на трупчета. Ладата, сложена там, стои от 15 години. На сърцето ние не можем да се разделим с нея. Обаче не правим сметка, че пречи. Аз си говоря, Ирина, няма вече колеги, да я бяхте оставили малко. Не правим сметка, че наистина тази кола пречи на всички останали хора. Пречи на 20, 30, 50, 100 души. Така че браво и ще следим как тече кампанията и как Благоевград се изчиства от всички тези ужасни, грозни, зле изглеждащи, стари, извън употреба коли. Край на речта ми. България в 60 минути продължава след малко. Ето ни обратно в студиото на България в 60 минути. И сега се отправяме към Карлово и центъра за занаятите, където майстори изработват плодове и зеленчуци от пластена вълна. Трябва да ви кажа, че най-голямата атракция са тиквите, като живи са. Сега ще видите. Какво представляват тези творения от пластена вълна? Ето. Та качеството и пластенето с вълна са сред най-старите занаяти в Карловския край. Миналото от вълна хората са пластили основно завеси и постелки, а днес се изработват сувенири. Идеята да се направи пластена тиква е на Мадлена Шахънска, тъй като сега е сезона на тиквите и те присъстват на празничната трапеза по време на коледните празници. Може да се бояди с различни цветове. На времето хората са ги боядисвали с по-малко тонове, като са използвали бои от природата. Вълната се разчепва на дарак, така за да стане по-пухкава и след това вече почва пластенето. Освен вълна, необходима е специална игла, която има прорези, благодарение на които се захващат нишките и се набива вълната. Пластенето с вълна е много интересно и не чак толкова трудоемко. Може да се извърши по два начина. Моделът е в главата, примерно. След това с иглата се започва да се пласти по сух начин. Има и друг начин, мокър по мокър начин, с вода и сапунена пяна. Най-впечатлени от занаята са децата. Затова от комплекс Старинно Карлово възнамеряват да провеждат курсове. Най-вече малките дечица да се заинтересуват, да ги заинтригуваме, да могат така да се предава
занаята по стена вълна. Веднъж в ателиетата се изработват и икони от дърво с образа на Исус Христос. Майсторът дърворезбар посочи, че освен дарбата, за да стане иконата хубава, е необходимо да се влага любов и търпение. Дядо ми почина с 73-та година. 400 дена на гроба поставиха шише с вино и от гърлото на шишето започна да се спуска като мъгла и се оформя образа на починалия. Това го видях с очите си и от тогава започнах да вярвам, че има някаква сила. Каква е силата, не знам, но има и която ми помага за изработката на самите икони. Майсторите и занаячиите в Карлово изразиха надежда, че ще има все повече желаещи, на които да показват или предават древните занаяти. Чудна красота, наистина. Сега от флората към фауната. Едва ли много от нас се замислят каква е организацията на живота и ежедневието в един мравуняк. А това е цял един нов свят. Затова ние го правим сега, съвсем сериозно. В Природно-научния музей в Пловдив вече си имат колония мравки от Южна Европа и Северна Африка. Заслугите за появата им до голяма степен е на дете, което отглежда екзотични мравки в дома си. За мравките и хората разказват Николай Решинов и операторът Антон Марчев. Може и по време на пандемията в тези три седмици музеите да са затворени, но науката в тях не спира да се твори и да се случва. Както става тук в Природонаучния музей в Пловдив. Ние се намираме в зала без гръбначни, една от любопитните експозиции, най-новата придобивка на която е един наистина нестандартен, забележете, мравуняк. Мравките влизат в музея, за да покажат на хората и на посетителите, когато разбира се музеите отворят, как те живеят. Главната заслуга за това е на Огнян Костов. Забележете, 13 годишен младши стажант на Природонаучния музей в Пловдив. Здравей, Оги! Здравейте! Имаме си цяла мравчена колония тук. Как така се случи? Хората ме бяха намерили от интернет. Ме бяха видяли с моите мравки. И ме потърсиха и ме извикаха да стана младши стажант. Всичко така се разви, създадахме го този мравуняк. Откъде е интереса към мравките у едно 13 годишно момче? Колички, автомати, спасители на плажа, това бяха моите вълнения на 13 години, но изобщо не и науката. Интересни са ми как се развиват, как от едно лице става ларва, след това какъв вида, след това работник. Началото се раждат по-белички такива, по-светли, после стават потъмняват. И са много интересни, че са социални, че са организирани, че събират семена някои видове. И аз така влязах малко в ролята на стажант и понаучих туйоно и за мравките. Оказва се, че този вид са испански мравки, обаче не мога да възпроизведа латинското им название. Разчитам на теб. Да, месор барбарус са мравките, нарича са мравка жатвар също така. Известни са с нанасянето на преди в културите. И още малко така да изпъкна и аз пред теб. Разбрах, че царицата е една и е дълга около 2 см. Каква е нейната роля? Нейната роля, тя снася яйца, тя е организирана, тя снася яйчицата, които се развиват и стават мравките. И общо взето колонията се грижи за нея, тя е най-ценната мравка в колонията и всички мравки са нейни деца. Мравуняка тук в музея има една нестандартна форма, по-скоро прилича на някои от египетските лабиринти, отколкото на тези мравунеци, които сме свикнали да виждаме в гората, например. Да, то по принцип така го направихме по мой проект, как да изглежда. Те повечето фурникарми така изглеждат. Те живеят началото, сега ще живеят в едната част, в лявата, и след това, като се разрасне колонията, която ще е една годинка, годинка и половина, ще ги пуснем и в другата част. От какъв материал е направен този мравуняк? Мравуняк е направен от газобетон, летухлата, от която е издълбана. Са издълбани самите тунели, сложена е, има стъкла, рамки отстрани и отгоре пясък и декорации. А случайно ли мравуняка се намира под пчелина, под пчелния кошер? Защото и мравките са социални, и пчелите са социални. И са с царици, и са клони, и се развиват. Имаме около 100 мравки сега, нали така? Колко очакваш да са примерно след една година? След една година, може би, грубо казано, може да напълнат малка част от фурникарма. Не малка, примерно ще напълнат едната страна.
И след още половин година, примерно, може да ги пускаме и в другата. Нека кажем на нашите зрители какво всъщност прави младши стажантът в регионалния природонаучен музей в Пловдив. Ами, аз се грижа за мравчиците, навлажнявам им и ги храна. И общо взето това ми е родата. С какво храниш мравките в твоя мравоняк? Храни ги с медна вода или захарена вода. И това е за енергия и за протеин насекоми, като брашнян черви и щурец. Уважаеми зрители, когато ограниченията паднат, заповядайте в природонаучния музей в зала Безгръбначни, за да видите най-новата придобивка – мравонякът. Еха, Ники, благодарим на Ники Решинов за тази среща с това чудно момченце. Защото понякога хубаво човек не да бъде само екстроверт, т.е. да гледа всичко, което се случва извън него самия, а да погледне малко и навътре, да обърне внимание и на мъничките живи същества и на другите. Сега продължаваме с нещо много енергизиращо, поне според мен. Вече седмица фитнесите и залите за спорт са затворени. Груповите занимания на закрито са забранени, знаете. Но който иска да поддържа тялото си здраво, духът си ведър, настроението прекрасно, оказва се, има начин и то при спазване на всички противоепидемични мерки. С тази дума от вчера имам затруднения. Противоепидемични мерки, да не си помислите, че не мога да я кажа. Зорница Илиева от Велико Търново ще ни срещне с такива хора точно. Здравей, Зори, при вас ми се струва, че е доста студено, като те гледах преди малко как потропваше и даже нещо като импровизиран танц изтанцува. Здравей, Мариана, студено е. Аз се чувствам длъжна да направя опити да спортувам, защото съм в компанията на едни невероятни ентусиасти. Това са хора, които спортуват за здраве и преди COVID ситуацията, и сега по време. И твърдя, че ще продължат да го правят и наистина доказват, че който иска, намира начин. Тези хора намират начин да влязат на стадиона съвсем законно, да спазват всички мерки и да спортуват. Част от тях идват тук след работа. Сега ще отидем при организатора. Разбира се, аз съм длъжна да през цялото време на това интервю да се предизвикам и да се опитам и аз да поспортувам. Калине, ето го организатора. Аз предлагам да не спираме. Да, не спираме. Това ще е първото интервю, което ще направим малко така и без друго ми е студено. Кажи ми, какви са тези хора? Какви сте вие? Защо сте дошли тук на стадиона? 6 години се тренираме, буквално да сложа и в сряда, 6 години имаме над 300 тренировки, хората трябва да се движат, трябва да тренират и някой трябва малко да ги поведе навън, да им покаже някое упражнение. Уникално е. Тоест това са хора от Велико Търново, които се събират? Абсолютно, след работа, хора работещи, студенти има, всякакви хора от всяко естество просто. Това е най-хубавото нещо. Те трябва да покажат с пример. Няма значение дъжд, сняг, ние сме тук. Ама сега, както всички усещаме, че масово в обществото има така една тъга, един страх, хората затварят се. Ами да, има да. Ли отлив? Разбирам, че по 50-60 човека се събирате. Има и до 100 сме стигали. И то комбинацията между мерките плюс студеното време демотивира хората допълнително и трябва и точно този пример да се показва, защото като го видят хората и те се надъхват и излизат и просто са с нас и е много по-смело, много по-лесно, когато е с компания. Аз предлагам сега да отидем при част от хората, които спортуват сега. Дея, здравейте, добър вечер. Добър вечер. Искам да ви представя Дея, не случайно се насочих към нея, тя идва от Майорка. И там спортува, дори е треньор. Идва си тук в Велико Търново, защото е от Велико Търново, но продължава да спортува. Какво ти носи това на теб? Носи ми свобода, здраве и да се чувствам напълно балансирана в живота ми. Да, в Майорка практикувам пилатес, но също така всякакви други спортове навън. И идеята е да призовем всички хора, че въпреки мерките, които имаме заради пандемията. И сме длъжни да ги спазваме. Въпреки това можем да спортуваме и да се грижим за здравето си навън. Има начин определен. Да, аз искам. Калина, само една секунда. Искам да покажем един човек тук от цялата група. Много държа. Ела с мене. Обаче пътю ми искам да кажа. Какво ще кажеш на мен? Аз съм от групата на хората. Ние не сме малка група. Групата на хората, които никога не спортуват. Ние спортуваме на ум. Ами най-хубаво е, когато има компания, когато има дружка, заедно, навън, тогава мотивацията е много по-голяма, където и човек се намира, да.
А тук спортува Мариана, кой мислиш ти? Мирела Дончева, с която ще закрием, защото прави включване. Идва при нас, спортуваме заедно. Да, и нека да използваме момента да призовем всички колеги в студиото, в страната, другата седмица при нас в Търново на стадиона. Мариана, мисля, че ни липсва само инженер Каучо. Мисля, че той трябва да дойде тук с някой инженерна мисъл да вкара в цялата тази трагедия за спорт и здраве. Това е от нас. Абсолютно приемаме като предизвикателство. Каучо ще се изяви на този стадион, ще се разгърне в пълната си мощ. Но това беше страхотна изненада с нашите хора от Велико Търново. На края на предаването, страхотни сте в Търново. Спортувайте, хора, защото ако не... Друго, настроението ни се повишава много. Казвам ви го, отличен опит. Много енергия за финала на това предаване. Така се прави. Приятна вечер!